Аз съм Мартин Беге и днес ще снимаме склад билдър. Не е този склад билдър, който сега виждате. Друг е. Бразилски склад. Да, това трябваше да го очаквам. Аз в интернет съм. Миниголд пак. Ще го отворя. Да нищо няма да падне, това е миниголд. Да. Всичко взимам, защото никак не ми се. Така, тук е добре. Да. Схемата е 4-5-1. Да. Започваме с вратар. Хвърчката е и тук, това пъчката. Така. Само националността. Сложи. И бразилският ни вратар е Хелтън. Може и Гомес. Но Гомес не е толкова добър. И е много добър. Сега защитниците. Ринко и... Как се казваше този? И Данило. Лавбек. Лавбек. И така съм направих този склад билдър, защото ми харесва. А, Максуел. Купих и това Джаван. Но се оказа, че Максуел може пък да сложа. Или то. Ще сложа този. Десен бек. Мариано. СМ. Фред. Този склад билдър не е със силен отбор. Напротив, той е и така. Се го направих. Бразилец, кой е бразилец? Тук, да, Леонардо. Той беше много ефтин. Супер ефтин. РМ. Маркиньо. Кам. Два кама са. Тук ще сложа Масоро. Чайте, тук че... И добре, кам Диего Лопес. Сега централен нападател. Централният ни нападател не е силен. Напротив, не е много силен. Ето. И това е бързовския ни склад. Не е много стрелян. Ще го използвам. Ще не е бързовци. Само и така. Този склад билдър просто и така се го направих. Няма да снимаме мача. Друг клип. Мисля, че това ще ми е за сега отбора. Ако Маджо ще поигра с него, но в друг клип. Просто сега нещо ми се искаше да снимам. Ето, то вече е 9:20. Просто ми се приискаше нещо да снимам. И ето, снимам. Оф, и това много разпите и така. Черпано. Сега просто слагаме резервите, за да видим колко рейтинг ще ни стане. Вече няма смисъл тук. Тук си оставям.
събера още малко пари, за да подобря отбора. Може да се събера за Оскар. И за още някой. Но не знам за кой. Но за сега 100 отбор ще играя. И още тук. Резерви да ми е просто, да ми е пълно. И като сложим и тия резерви, ще свършваме клипа. Всъщност по по-лесен начин да ги сварвам. И така. 3 и резерва 5. Това би трябва да бъде. Да. И ми хора, ето това. Отбора. Не е много силен. Топата е и така. Най-чиня беше. Тук всички са ефтини, но... Знаете, това е отбор за 13-ка. Ако искате бързовски склад, този е за 13-ка. Не е много скъп. Това е скъп обаче. Не е много. А такива слагам много мощ. Сега искаме и тук да се бърза Халук. Той е 30-ка. И за един нов нападател. За кой обаче? Али да остана 100? Ще остана 100 за нападател за сега. И защитата още един. Има един Миранда, който искаме и тук да сложа. И после ще събираме за Марсело и още взето това ще ни бъде после. О, да. И кой още е менеджер? Кой друг? Ферера или Силва? Дали да сложа то Конте или Койман? Или Маран? Всъщност мисля пък да сложа бразилски за сега. Да, бразилски ще бъде. Колко контракт е? Достатъчно. Достатъчно са. Ето това е отбора. Няма време за един матч. Следващия клип ще бъде матч. Мале. Ей тя пакове. И отваряме. И знаете. Спираме клипа. Три пака, това е един склад билдър, единят е за склад, другия е за интернационален, обаче другия не го знам. Йей, контракт. Всичко взимам, защото не ми се губи време точно сега. Сега. Силвър пак. Нищо, нищо, нищо. Всичко взимам просто и така. Защото никак не ми се губи време. Ето, последно отваряме и какво се стане, стане. Ех, тия фитнес е, бе. Ако чувате някакъв звук, не му обръщайте внимание. Тук. И ако искате склад билдър или пак опенинг, казвайте. Аз ще го направя, като събера обаче пари. Хора, мисля, много искам, ако правя пак опенинг, или да ми се пани Деврони, или го им просто и тия парк, или ми се веднага ги продавам и склад билдър и пак. Ако искате пак опенинг, казах, само е това да го доматим. Така, добре, после ще направим това. Ето го отбора, може би ще играя няколко мача с него
И това беше от мен. Аз бях Марчин Беге. До следващото видео.